Добре дошъл в България. Радваме се, че сте тук при нас. Благодаря ви. Щастлив съм да съм тук. Страната ви е страхотна. За първи път съм тук. Започнах да се занимавам с карате през 1999 година, когато мой учител беше Франсиско Фил. Започнах без да мисля за състезателна кариера. Правях го за себе си. После започнах да тренирам усилено и в някои отношения мисленето ми се промени и започнах да се състезавам. Започнах през 99-та, а през 2005-та станах световен шампион. Шест години по-късно вече бях световен шампион. Мисленето ми се променяше и тогава повярвах, че ще мога да тренирам и да се състезавам. И това да е жизненото ми поприще. Какво ви накара да се занимавате с карате? Казахте, че тренировките са ви променили. Каква беше основната промяна? Yes. I start my start започнах да тренирам, защото сестра ми вече тренираше. Тя ходеше в залата и тренираше карате, а майка ми и баща ми казаха «Иди с сестра си, това ще е добре за теб, ще си по-дисциплиниран». Аз се съгласих, започнах да тренирам, а 6 месеца по-късно сестра ми се отказа. Но аз не спрях, и тази година стават 24 години откакто тренирам карате. Смятам, че каратето е страхотно, защото се научаваш на уважение, на дисциплина и всичко, което ти е нужно в живота, може да го научиш от карате. На какво основно ви научи карате? Yeah, I think, I think is... Предимно дисциплина. А това беше добре за мен, защото когато бях малък, много се биях в училище. Когато започнах да тренирам, разбрах, че мога да се обучавам и да се бия, но не навсякъде, че има място, където мога да го правя. Това беше много важно за мен. Коя е била най-решаващата за вас ситуация, докато сте тренирал карате? Кой е най-яркият ви спомен? Yes, I, I, I think it was, I was да, може би, когато станах световен шампион, когато започват да тренират, всички имат мечтата да са шампиони. Щом взех решението да тренирам и да се състезавам, аз също си казах, надявам се един ден да стана световен шампион. Ходех на състезания, преди всяка битка усещах, че мога да бъда шампион. Всичко, което правех, беше подчинено на тази мисъл. След това. След това дойде 2005 година, аз печелих състезанието и мисля, че това е най-значимата титла, която съм получавал до днес. След каратето се занимавах с кикбокс и участвах в състезания, а също и с жилжицо и се насочих към ММА. Спечелих някои ММА състезания, но мисля, че при спечелването на турнира и световната титла в каратето през 2005 година чувството беше съвсем различно. Хората използват израза «Няма граници за човешките възможности». Вие вече сте световен шампион. Къде е вашата граница? През 2005 година станах световен шампион. Имаше още едно състезание в Съединените щати, което исках да спечеля. All American Open. Следващата година го спечелих, казах на учителя си, че търся силна конкуренция и ми се иска да постигна нещо повече. Той ми отговори, че мога да започна да тренирам, за да стана професионалист. Тогава започнах да тренирам кикбокс и жилжицо за ММА. Изучавах различни дисциплини, защото до този момент се бях занимавал само с карате. Започнах с кикбокса и жилжицо, но в началото жилжицо не ми харесваше, защото е много различно. Кикбоксът и карат се приличат, удари и ритници, но жилжицо е друго и си казах, ох, не ми харесва. Но след две години тренировки отношението ми започна да се променя. Чувствах се добре на терена, започнах да научавам повече. Тази година се навършват 10 години, откакто имам черен клан в жилжицо. Каква нагласа идвате на Сенши 14? Yeah, it's it's some това е събитие, в което наистина много искам да участвам. Когато Андрей ме попита дали проявявам интерес да дойда, аз казах, че със сигурност искам да съм тук, защото много от хората, от инструкторите, като Питър Артс, Ернесто Хуст, Семи Шилт, са тези състезатели, които съм гледал как се бият и съм си казвал, че един ден искам да съм като тях. А сега мога да работя с тях. За мен това е чест.